Намираме се на писта Дракон на American Fest. Зад мен има един добре познат Мустанг според мен. Мисля, че към 700 конски сили. Аз отивам вече за трети старт. Мисля, че за пореден път ще се падна с 5 литров Мустанг с 440 конски сили. Срещу който просто нямам никакъв шанс с моят пикап. 3.5 екобус. В момента е на Stage 2. Около 400 коня на двигател, 700 нютона, но не са достатъчни за велосипеди коли. Просто ако имам някой, ако беше Мустанга V6, по-голям шанс чак да имам. Вървим да снимаш редичката, тя е готина, интересно. Сега се падаме срещу Chevrolet Camaro SS, демек брутална работа. Не, ще се паднем срещу електрически Мустанг. Ще бъде доста забавно. Всичките нитрови за света срещу турбоните ми. Тук просто абсурден имам шанс срещу него. И явно никой не иска да се пуска срещу него, защото ще бъде много лошо наказан. Предполагам, че този е между 380 и 400 конски сили. Но ще бъде интересно. Аз няма първата гуми, той няма първата гуми. Цялата работа ще на старта. Този път ще пробвам да тръгна с газ от место, без да съм в обороти 3 плънч контрол. И ще видим какво ще се получи. Ще бъде доста интересно. Има доста наточни коли. Аз от този пикап съм тук като някакъв смешник, който си мисли, че ще направи нещо, но съм убеден, че в 6-цилиндра кола няма да има шанс срещу мен. Пикапът доста добре тръгва, пак казвам, на 5-литровия Мустанг, първите 3-4 секунди, докато му зацепат задните гуми, просто сме муцуна до муцуна, но разликата е 40 конски сили, поне едни 600-700 кг, което изобщо не е малко. В началото събитието ми се струваше скучно, но драга много интересно нещо. Има какво се надгражда в пикапа. Въпросът е дали ще ми се дадат пари. Може би може да се мине на по-голям интеркулер и coil intake, защото към момента съм си сам с спортен филтър на Cayenne. И даунпайпи с чип. Към момента може би не споделих, че карам с състезателно гориво. Би трябвало да мине около 104 октана горивото. Разхода към момента за 2 старта е 11,9. Което е доста добре, честно казано. Може, ако искаш да снимаш стартовете на колите, аз докато говоря. Мисля, че стартовете ще са до към 11 часа, 11:30 може би, ще се състезават автомобилите. Сега гледаме 5 литров Мустанг срещу може би, така като го гледам, или SRT или Hellcat. Не мога да му преценя, не мога да му видя спирачките на джипа.
Всякакви само Да. ще загряват Да. на завоя чак това. Мисля, че това беше SRT. Нека си ми тръгна като Hellcat, джипа. Сега гледаме Shelby Cobra, може би срещу дали е 5 литров Мустанга или този Мустанг, мисля, че е на Пловдивските на Coffee Race Пловдив. Този мисля, че беше доста пипнат. Мисля, че около 500 конски сили този Мустанг. Така ще се пуснем срещу Mustang GT. Електрически, предполагам, че е около 400 коня минимум. Сега ще пробваме в левия коридор какво ще направим. Ще включа 4x4-то. И какво стане? Да видим дали ще успеем да победим този хубав Мустанг. Без брейк буст просто нищо не става. Просто без брейк буст електрическия Мустанг с всичките нютони на света просто тръгна напред. Просто тръгна напред. Може би с брейк буст следващия път ще пробваме, може да се получат по-хубави нещата. Очаквайте друго включване. Към момента първото ми време е най-добро 9.46 на 200 метра обаче. Два пъти се падам срещу 5 литров Мустанг, 460 коня. Просто правиме крив. Два пъти се падам срещу електрически Мустанг, 400 коня, правиме крив и половина. И сега има един колега с един F150, с който може би ще направим най-красивото нещо, което се случва на драга, да си направим кеф с тези големи машини. Стискам палци да е 5 литрата, да имам шанс да победа. Да си направя, така, защото иначе е много грозно. Тупат ме като аматьор, който всъщност съм. Не мога да дърка, че не съм аматьор. Първият ми драк е. Изключително съм доволен от машината, как се държи. Но абсолютно не е какъв шанс. Може би трябва да се подобри, с времето да се подобрят стартовете. Имам плюсове, че съм с хубави all-terrain гуми, спортни, които се слагат в Grand Cherokee, се вграждат в Grand Cherokee. Не съм с all-terrain или с terrain тежки гуми. И не се надявам, ама пък и той е с хубави. Спорт, това и предполагам, че с какъв мотор е, колега? Същия като... 2.7? Моя е 3.5. Ма то е само на турбо. S2 е? Да. Много. Да. Много добре тръгваме, обаче нямаме шанс срещу тия машини. Аз моя хем е на Stage 2 в момента, аз не мога да тръгна, значи 450. Stage 2 какво значи? Значи от турбините назад с даунпайпи, цяла генерация правена и чип и спортен филтър. 400 коня. Радвам се, че има друг с пикап, който да си прави кефа. Искам, защото не ме пуснаха с другата и заради това. С коя друга? Аз имам Форд, ама е американски, въпреки че е американски, ама Аха, и не ме пускат с него и заради това. аха, супер. Успех ти пожелавам да си изкараш страхотно. Ами аз винаги си изкарвам.
Точно така. Аз се пускам 3 пъти, за щастие и приключвам. Супер! Ето колегата с 27, тук ако падне ме, направо го пала. Направо там спирам и му фърлям да го горят то пикап и това е. И си взимаме една истинска кола BMW. Хубавото е, много ми е интересно защо всички, които карат Dodge Ram, не се възползват да си правят кефа. Тук сме дошли да си правим кефа. Много ясно, че ще има по-бързи коли. Много ясно, че 5 литров 400 коня, каквото и да е, дали ще е Dodge, дали ще е Chevrolet, дали ще е такова, ще бие всеки пикап. Не всеки може, не всеки е с SRT. Аз пък SRT, не всеки може да си позволи да купи Hellcat за 150 000 лева или Raptor. Но цялата работа да си прави кефа, за какво са ни купили тези пикапи. Нито моя, нито на колегата, като го гледам, някога е носил нещо в легена, освен въздух. Надявам се този път да тръгнем по-добре и да си изкараме хубаво. Лично следващата генерация на F-150-13 изглежда вече доста по-модерна от моя, но е доста спартански. Разлика от 4 години вътре е колосална. Има доста повече екстри вече като модерна европейска кола. И така. Надявам се тук да е по-равностойно. Би трябвало да е равностойно, вече всичко е до тръгването. Но като гледам зад нас какви животни са се наредили, просто нямаме шанс. Просто никакъв шанс. Джипът така като го гледаме 100% е Trackhawk. Също RT-то ще бъде интересно. RT-то би трябвало да е 5.7 хеми. Но пък е с много малки гуми. Някакви доста интересно. Доста сигурно познати на АМФ общността коли са това, но изобщо на мен не са ми познати. Има нещо бяло отзад, някакъв пикап ли е? Не мога да го преценя. Пикап е, да, може и Dodge да е. Ще видим. Може да е белият Dodge Ram, който беше на паркинга. Въпросът е, че вече колко? Половин час се пускаме. Дори и повече. Мощни коли, просто няма. Аз исках да си сверя часовника. Въпросът е, че може би 5 литровите пикапи ще съм равностоен с тях след целият турин, който е направен по пикапа, но с автомобилите съм доста далеч от истината. Най-доброто ми тръгване беше първия старт. Сега се надявам пак да съм около 10 секунди, което 10 секунди за 200 метра, не знам дали са за 400 метра ще са 14. Би трябвало спокойно 3.5 ако бусне да прави 14. Високи 14 или ниски. Но пак зависи от тръгването. Сега ще завъртиме и може би пак е джип в бялото. Да, джип. Интересно, че сме сложили в клас с джип Grand Cherokee, а ниво клас трък, което е меко казано смешно, при положение, че килограмите са ни поне 700 в плюс за тях. Значи добри време на 8.4 за... Вала ли са календара? Какво ще правим сега? Сега ако той ме бие с 200, би турбото, ще виж как ще го запаля там на завоя. А това е колко? 5.4? 3.5 е. А, 3.5. Само, че е на стейдж 2. Ушким трябва да върви, ама нещо... Също електрическо нищо не върви. Да, също електрическо трудна работа. Да. Как завърти той на Да, това? не е проблем. Да.
Давай. Добрите времена са 2.8.2, 8.4, ние направихме 9.6. Бих казал, не лоши времена за тежки машини, 1 секунда и малко. Даже на по-нови игъла на завиване е по-добър, което е абсурдно. Ушките са с еднакви диференциали, всичко е еднакво. Разликата има само в визуална. Нито в мостове, нито в диференциали, нито в раздатки, нищо няма разлика. Ще тръгна пак на брейк буст, горе-долу. Не знам дали не направих фал старт, честно казано. Значи за около 9 секунди правя 120, което не знам бързо ли е, бавно ли е. Но добре се получи. Ева на колегата, че си направи труда да ме изчака, но наистина не знам дали не направих фал старт. И това е от мен за сега. Първия рън с колегата победихме. Той излезе с оправданието, че не си бил пуснал спорта на 10 степени автомат. И разбира се, аз като един истински джентълмен ще му дам реванш, за да си направим кефа отново и да подобри по-добрия. Отворих го за някои неща как да тръгне по-добре, но той вика, че е много сложно. Задължително трябва на таун мод да се тръгва и изпито да изключва на драг. Защото иначе нищо не се случва. Сега ще видим. Отново тръгнахме с... Не. Доста добре ми дърп. О, дай ще ме настигне. Този път тръгна доста по-добре колегата. Бяхме доста равностойни. Доста равностойни бяхме, евалата. Да спреме малко по-надолу, за да тези зад нас да не излетят, да ни ударат. Да направим някое ПТП. Да изключим 4x4, защото не е въобще хубаво да се кара. Доста по-добре. Искаш още веднъж 3 пъти на щастие. Айде. Точно така.